Let's go, people. Крис. На лонг отивайте, лонг, атака. Имаме един на лонг. Така. Давайте всички на лонга. Окей. Са на лонг, ама нищо. Сейфай черта. Шорта не са. На бет са. Лонг. Ти скалат си. Ама ако нашия не е аз са. Бито, учете, бито. Двама. Трима. Ама гъджа Не ми е светила мишката на стоянче. Аз не иска в момента. Ще играят в CSGO, нали? 8 съм заиграл и вече направих никакво. Това е един. Айде бе, чусти! Нали знаеш, че ми трябват патрони, бе? Да, ти виж стената, остава да не ти трябва. Още че ще взема да края нигде. Айде бе, не мога. Нали брат, чуста? Ужас. Аз така играя, че просто... Чао. No time. Сейвкай. Абе, дай ми якото, дай. Айде бе, Крис. Това беше доста... Руска я машина. Red Lunch. Факт странно. Аррек. Хайде да дойда от твоята. Не. Добре, да. Ще забавя. Пак. Едно в тъй. Това е време на кут. Аз ще... Съдито е лесно. НАТО е. Отивайте НАТО. На бето е. Спрей! В гръбче. Айде бе, човек! Слизай, имаш. Ще успееш. Не знам. Дай калака. Не виждам. Искам смой. Да бе. Дай калака. Не у мен. Ема... Що? Защото ще те уби. Да ме убил? На бето е. Ами то не е честно, едно стои. Един е на мит на точи, другия идва лонг. Браво. Идвай тук. Играем само... Няма само. Майки, мами. Мамо. I'm throwing a flashbang. Исках хиткър ти наби, затова ти се изгаврих. Ама не успя, нали? Да таят. Сам си. На такилнах, нали? Давай натам.
Ами! Мезиент. Ти стой на бето, аз на ато. Окей, това ще е изи. Съм 10 на бед. Решкайте бе. Да. Да, той е там. Я ще го решна лекичка само. Решвай го, и аз слушам. Бях флашнат. На 80... минус 82. 18. Браво. Добре, пък. То сега е минус 82. You detect DX да си отива от неговия отбор после. Няма да ходя. Мисерал, ти си от нашия отбор. Какво? Добре, че съм аз. Вземи акато, моля те. Тягам Моля ли? те. Акато, акато! Как сега? Не. Как сега? Той ще отива от Добре. Не бе, да стои при вас. Не ми прави. Да стои при вас. Стой. То само ще се стегне. Взех ли тази? Да! Just на малко. На 30. Носкоп. Искам носкоп. Що ми се носкопа? Абе там ли са? На Да, бето ли са? китайската армия е там. О, ма ти сега Иди. Давай, дай. Там, стреляй, стреляй! О, О, майко. о, Как го Що би много пред... препусна, бе? Нубове. Кое? Що читовете са пуснати, нубове. Аз Читвата го не дойде. О, пуснати ли съм? Добре, ще ме читова. Аз не съм читнал. Просто... Хич? Не. Аз Хич? Еми да. Да, едно бе са 3. Това едно съм аз. Не, аз си племпам нато. Племпис, племпис. Абе, просте. Сейфкай, сейфкай. Ефна. Ще взема и я, бе. Пе, Откъде? не от тебе. Не можеш да го вземеш. Взе го. На просто. Не си! Добре. Казвам, че не си, значи не си. Добре. Разбрали? Не съм. Не съм го взел. Сега. No scope. Честно, може да ви прави само 4. Сте слаби. И всички смя, бе, Петя. Ай, Аз като няма са покажи, като няма са покажи. О, лемандур. Това видя ли? Тръгвай. Тръгвай, бе, Джоста. Джоста е клишарка. Хайде, няма как да те ланши. Плентвай, бе! има как. Бомбата като не е тука. На шолта. Бъхъпа включен ли, бе? Бихопай, давай. Да. Арбе, Джоста, плакай като стреляш. Ууу, дори не да го виждах. Просто се стрелнах. Това е включил очите му. Белза ти. Да ми е доста добър за разлика от вас. Гледам, че скоро и си казвам бас прото. Знам, бе. Също си имам... Сега на Джоста, кой го отсеяхме? На Микой. Никой. Ще оцелили на Мик. Вы... Аз имах при нас 1000 патрони, тя кога му уби. Ама те е убил, нали? Аре, маняци, къде сте? На бето. Ахо! Да. Това ще го мислите? Шорта ли е? Ато. Сайде, ти си Али вече, бе?